Слава на Господа! Слава на Господа! Слава на Господа, на царят на царете! Тук сме тази вечер. Колко от вас са очаквани? 50 на 50. Това е слава, бе. Колко от вас са с очакване? Чуйте, славата е на Бога, само на царят! Добре дошли на всички пастори. Бог да благослови пастор Йордан от Розино. Бог да го благослови. Не знам генералът по коя причина не е дошъл от Пирдоп, но Господ да го благослови. Бог да благослови пастор Филип от Розино, нашия приятел. Бог да благослови пастор Румен от певците. Ето го сариската. Румен Самуил. Господ да го благослови. Има още пастори да дойдат, на много голямо съжаление няма ги, ще дойдат малко по-късно. Но искам да ви кажа нещо. Бог да благослови както на небето, пастор Ангел да благослови тяхното хваление силно и мощно. И нашия приятел, пастор Янко от Ветрали, Господ да го благослови и да го помажи. Вярвам, че тази вечер Святия Дух ще ни помажи. Тази вечер, ако си дошъл с очаквани, съдби ще се отключат, хора ще се изцаряват в мощното име на Исус от Назарет. Бог да ви благослови и да помажи хвалението тази вечер. Аз вярвам, че те са помазани хора. Те са благословения, да носят благословения не само в България, и по целия свят, Европа. Бог да го благослови както на небето и цялото хваление. Брата и сестри, всяко нещо почва с молитва. Да открием служението с молитва, да се молим, но ще се моли пастор Ибрам от Розино. Брат, заповядай. Татко, благодаря ти за тази вечер. Благодаря, че имаме тази привилегия тази вечер да застанем пред престола на благодатта. Ние сме на това място, за да хвалим Теб, да се покланяме на Теб, да изявим Теб. Защото ние сме благодарни за това, което направи за нас. Ние сме благодарни, Татко, че Ти ни изкупи, Ти ни оправда, Ти ни избра, Ти ни повика по име. Ние сме Твои. И тази вечер това малко стадо ще хвали Теб, ще изяви Теб. Святи Душе, тази вечер помазвай ни, благослови ни, изпълни ни с Твоето присъствие, с Твоето помазание, с Твоята благодат. Моля Те, благослови тази вечер хвалението, Словото Си, то да бъде огнено. То е за Теб. То е за Теб. Отдаваме цялата слава, цялата почит на Теб. Дайте силно ръкопляскане за Царя на царете. Хвалете Го, възвеличавайте Го, защото тази вечер ние застанаме пред трона на благодатта. Татко, благодаря Ти. Благодаря Ти. Прослави се тази вечер. Прослави името Си. Прослави името Си. Прослави името Си. В името на Исус се молихме. Амин. Господи, нека чувствайте се свободни, скачате се, радвате в името на Исус. Радостта ни е пълна в Господа. Халелуя! Ние сме тук за Тебе, Господи, за да хвалиме Тебе, Твоето достойно име. Достоен е Агнеца да приеме почит, чест и слава. Достоен е този, на който се покланяме. Достоен е този, на който се предаваме. Хвалата ни е за Тебе, поклонът ни е за Тебе, животът ни е за Тебе. Добре си дошъл да завладееш всяко сърце тази вечер.
ти безброй причини да бъдеш благодарен. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Има ли синове и дъщери, които са готови да хвалят своя цар? Издигни глас на хвала, издигни звук на хвала тази вечер. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Кажи го! Щом духът на Господа е върху мен. О, да! Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Кажа пак, това не е просто едно или това е хваля те, Господи, достоен си, Господи, само ти си достоен за хвалата ми, един е достоен, достойният. Венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост. Кажи го! Венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост. О, всичко, що диша, нека хвали Господа. Това е една много добра причина, това, че ти дишаш, да прославяш своя Господ. За това, че както каза и този човек, този благословен човек, ако ти се пляска, пляскай. Ако искаш да го хвалиш, просто изрази начинът си на хваление. Той познава сърцето ти. Както Давид хваляше Господа със святи танци, и ти можеш да го направиш. Венец, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост, венец на радост, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост вместо мил дух, венец на радост.
се притеснявай да хвалиш Господа, защото ерихонските стени паднаха с хваление. И в Твоето хваление има много сила. През каквото и да преминаваш, хвали своя Господ и ще дойде победа в живота ти. Ще дойде победа в семейството ти. Ще дойде победа в здравето ти, в брака ти, върху децата си. За това, че не се бой да хвалиш Господа. Този Твой Бог е Бог, който може всичко. Богът, за който няма нищо невъзможно. Ти хвалиш този, за който няма нищо невъзможно. Цялата слава за Него, за Него, за Него. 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 За Него, за Него, за Него. За Него, за Него. Цялата слава за Него, за Него, за Него. Цялата слава за Него. Отдай му цялата слава. Цялата слава за Него, за Него, за Него. Цялата слава за Него, за Него, за Него. Цялата слава за Него. Хайде, църква, кажи го, толкова е лесно. Цялата слава за Него, за Него. Добре дошли на църква, готови ли сме да хвалим Бога? Вярвам, че тук няма зрители, а има участници в небесното хваление. Амин. Докато хвалиш Бога, докато повтаряш това, знаеш ли, за нарочно пеем нови песни. Защото когато пееш една и съща песен, означава, че си на едно и също ниво. Тази вечер сме тук, за да ви предизвикаме за духовен растеж и за ново откровение. Може би някои от вас чакат ново откровение, но не са очаквали нова песен. Новата песен говори, че имаш ново откровение. Халелуя! Има ли жива църква на това място? Готов ли си да отдаваш слава на Бога? О, аз си мисля, че има много хора между нас, които са обещавали: Господи, ако само ме измъкнеш, така ще те хваля, така ще те издигна. Твоето здраве и Твоята сила не е само за работа. Твоята сила е за да хвалиш Бога. Халелуя! Може ли вашето внимание насам? Готови ли сме да даваме на Бога слава, такава каквато заслужава? Исус беше най-добрата жертва и иска най-добрата жертва от нас. Библията се казва жертва на устни, жертва на хваление. Готови ли сме да жертваме хваление днес? Амин. С нова песен. Може би си казваш: какво се случва тук? Какво се случва тук? Това е различно хваление. Може би някой си казва: много е шумно. О, нека да бъде шумно. Аз искам Господ да се движи. На много смирени места Бог не се движи там. На много тихи места Бог не се движи там. Вярвам и се моля, не просто да бъдеш тук. Да бъдеш тук, но да приемеш нещо. Да приемеш някой, да приемеш Святия Дух. Амин. Искам да ви кажа, че Библията се казва, че Бог излива Духа си на всяка твар и казва: ще приемете. Бог излива
но трябва да има някой, който приема. Има ли тази вечер хора, които са готови да приемат? Айде стигаме глас, айде стигаме ръце и да пеме. Цялата слава за Него, за Него, за Него. Еба сото ракая. Цялата слава за Него, за Него, за Него. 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 Цялата слава. Цялата слава за Него, за Него, за Него. Цялата слава за Него, за Него. Отдай му слава, цялата слава за Него, за Него, за Него. Цялата слава. На Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля, ще го хваля. Щом духът на Господа е върху мен, ще го хваля. Кажи, ще го хваля, ще го хваля, ще го хваля, ще му се предава, ще му се покланя. Ще го хваля, ще го хваля, ще го славя. Цялата църква да го пее. Алелуя, ари стигни ръцете и си го пее с нас. Ари силно да го пееме всички заедно. Дай му цялата слава. Халелуя! Халелуя, халелуя! Издигаме, издигаме, издигаме. Издигаме Тебе над всичко, Господи. Издигаме Тебе над всеки. Достоен си. Месиньом Giudo te vazdavtoala Hakana gilabav Mesiniom Toro Mesiniom Giudo te vazdavtoala
Акана гилава месиньом торо, месиньom торо. Da pace, pace tu da me, duigene. Da pace, pace tu da me, duigene. Da pace, pace tu da me, duigene. Samuek manga Arizano Puyate Moilo te sikava Kai si votoro Samuek manga Puyate te pera Moilo te sikava Kai si votoro Kai si votoro Da pace tu da me, duigene. Da pace tu da me, duigene. Ари може ли цялата църква да издигне ръце и да го пееме заедно? Да pace tu da me. Ари издигни гласа си. Дуигене да pace. Докато пеем хвалене, някой ще се възстанови. Докато пеем хвалене, някой ще се тръгне възстановен тази вечер. Отдай слава на Бога, направи шум на това място. Нека ерихонски стени да падат в името на Исус Христос. Халелуя! Сега, брати и сестри, искам да ви предизвикам да сеем. Много от нас обичаме да сеем в плътта ни, обичаме да сеем в дрехите ни, обичаме да сеем в какво ли не. Ако отидем някъде, няма да се щадим да сеем. Но понякога, когато става да благословим някой, когато става въпрос да направим за някой нещо, защото аз вярвам, че Господ работи чрез това хвалене, както на небето. И ние трябва да ги благословим и аз ще ви предизвиквам. Само ако имате лично откровение, да сеете това, което Бог вложи в сърцата ви. Защото вашето сеене може да предизвиква изцелението на някой. Вашето сеене може да предизвиква възстановяването на някой. Вашето сеене може да направи онова, което Бог иска, не чрез вас, но чрез вашето семе. И затова ви предизвикам, брати и сестри. Нека да мине дарението. Нали, пасторе, сега ще мине дарението. Нека приготвят разпоредителите дарението. И наистина ще пеем, те ще пеят песен. Но наистина, брати и сестри, сейте. Знаете ли, в Матей 6 глава 25 стих казва, че не трябва да се безпокоим за нищо, за храната, за облеклото ни. Знаете ли, най-великият човек, Соломон, най-богатият, няма по-богат човек от него. Но знаете ли какво Библията казва? Че доли полските кремове са по-ценни от него. Затова, че онова, което имаме, Господ ни го дава, за да благославяме. Затова ще мине нашето дарение. И ви моля, докато мине нашето дарение, издигни ръката си. Хайде, издигни ръката си. Хайде, издигни ръката си. Затвори очите си. Искам да се покланяме на царя на царете, защото неговото присъствие е тук. Той е тук. Той е тук. Не човек. Той е тук. Той е тук. Хайде, хайде. Hey!
всичко за мен и за моите планини. Знаеш всичко за мен и за моите долини. Ти винаги си с мен, ти никога не ме оставяш, ти не ме забравяш, винаги си с мен. Благодаря ти, благодаря ти, Исус. Благодаря ти, благодаря ти, Исус. Бях излъган от врага и далеч от дома. Бях далече от Христа и потънал в греха. Ти винаги си с мен, ти никога не ме оставяш, ти не ме забравяш, винаги си с мен. Благодаря ти, благодаря ти, Исус. Благодаря ти, благодаря ти, Исус. Благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Хайде, църква, благодарим му! Благодарение на теб съм тук, благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Айде, църква, кажи го с мен! Благодарение на теб съм тук, о да, благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Ешуа! Благодарение на теб съм тук, благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Благодарение на теб съм тук, благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Благодарение на теб съм тук, благодарение на теб съм жив, само на теб благодаря. Айде заедно! Само на теб благодаря. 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 Ешуа! Алелуя! Само на теб. Аз вярвам, че всеки един тук на това място е дошъл с цел. Вярно ли е? И твоята цел не знам точно каква е, но
тази вечер тази твоя цел ще бъде изпълнена. Ако имаш нужда от изцеление, точно в този момент ще бъдеш изцелен. Ако имаш нужда от благословение, то благословител е тук за тебе. Ако преминаваш пред някакви трудности, някакви неща, аз съм тук да ти кажа, Емануил е с тебе. Вярваш ли го, църква? Алелуя! Всяко едно отчаяние, всяка една депресия и болка напуска в Неговото присъствие. Затова съм тук да ти кажа тая вечер, бе с мен, кажи тези думи: ето ме, предавам се, въпреки че вкъщи имам проблеми. Ето ме, предавам се, въпреки че имам нужда от изцеление. Ето ме, предавам се, въпреки че нещо се случва около мене. Но моята цел е единствено да се предам на Тебе и всичко останало ще бъде възстановено в името на Исус. Халелуя! Айде да издигаме ръце и просто да Му кажеме: Халелуя! Пеме! Слава! Халелуя! Ето ме, предавам се. Ето ме пред Теб. Ето ме, предавам се. Ето ме пред Теб. Ето ме. Ари, кажи му, църква: предавам се пред Теб. Слава, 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 слава на Теб. Слава, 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 слава на Теб. Слава, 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 на Теб. Слава, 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 слава на Теб. Signore, anche me, Toro, Признай му Signore, това, признай му. anche me, Toro, Signore, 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 anche me.
Исус, за тази скъпо пролята кръв, за тази невинна кръв, с която ни поръси, за това, че ни направи свои, за това, че ни изкупи от царството на тъмнината. Благодариме Ти, Исусе, за верността Ти, че дори понякога ние да не сме верни, Ти пак верен оставаш, защото това е естеството Ти. С влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки. Чакаш ме, чакаш ме, чакаш, с влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки. Чакаш ме, чакаш ме, чакаш, с влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки, с влюбени очи, с отворени прегръдки. Чакаш ме, чакаш ме. С нова премяна, с пръстени целувка, с нова премяна, с пръстени целувка, с нова премяна, с пръстени целувка. Тичаш към мен, с нова премяна, с пръстени целувка, с нова премяна, с пръстени целувка, с нова премяна. Точно както бащата чакаше блудният си с прегръдка и целувка, за да възстанови сърцето му, с дрехи, за да върне това, с пръсти, за да върне отново властта му, така твоят татко те чака, не с тояга, за да те прибие, но с любов, с премяна. О, той те чака, той те чака. Бъди в обятията му. Това е най-доброто място за тебе и мене. Да сме в прегръдките на Исуса, в нозете на Исуса. Няма по-добро място от него за тебе и за мене. Кажи му това. Ето ме, ето ме. Всичко, което е нужно, просто да се предадем. Ето ме пред теб. Халелуя! Ето ни, Господи, сърцата ни като олтар, готови да ни запалиш. Готови, Господи. В името на Исус. Там, където има жертва, там идва огъня. В името на Исус. Ние сме готови. Ето ни, Господи, запали ни. Не искаме да бъдем хладки. Не искаме да бъдем хладки, Господи. Искаме да сме огнени, вярващи в името на Исус. Защото само Ти правиш, казва се, и прави служителите си като огнен пламък. О, Господи, направи ни. Ние сме готови да Ти служим с този огън. О, Господи, искаме да имаме огън, с желание да Ти служим, с желание да се молим, с желание да се покланяме. Не на сила, защото някой ни кара, о, да бъде от любов, отвътре навън, Господи, да Те хвалим. В името на Исус. Може ли да отдаваме слава на Бога? Благодариме Ти, Господи! Благодариме Ти, Господи, за това, което правиш, за това, което започваш в нас. Амин, амин, амин. Може да поздравиш някой до тебе, да се усмихнеш на някой до тебе. Халелуя! Да? Добре, мака, мери настрой как е. Халелуя! Слава! Ами да, може. Алелуя! Здравейте, добре дошли на църква. Има ли хора, които са благословени до тук? Амин? Има ли благословени хора? Слава на Бога! Това е само началото. Алелуя! Реба сорекея. Може?
Брата и сестри, хвалението и поклонението е за Бог, но Словото на Бог е за нас. С това моля ви се да запазим тишина. Да има мир, защото Святия Дух е на това място. Святия Дух ще ожили сърцата ни чрез посланието, чрез пастора. С това нека да запазим тишина. След това ще хвалим пак Господа. Бог да ви благослови. Нека да запазим тишина. Алелуя. Добре, нека да се молим преди това. Господи, благодариме Ти за това, което започна в нас. Ти ще го усъвършенстваш. Това, което Ти започваш, Ти го завършваш до край. Не си като някои майстори. О, Господи, Ти си Създател, който започва и завършва. В името на Исус направи. В името на Исус. Амен. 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 Алелуя. Радвам се да бъдем заедно. Казвам се Ангел и съм най-плешивия ангел, който сте виждали. Но на небето това ще се промени. Амин? Защото всичко, което влиза в Божието присъствие, оживява. Амин? Вярвам, ще оживее всяка клетка от главата ми. Тази вечер съм сам, защото моята жена е на работа до късно и с 3 деца малко е трудно. Имам 3 момчета, които са благословени от Бога. Молим се, Господи, да бъде Твоята воля, Божията воля е да имаме 3 момчета. Някои казват, аз много се молех, Бог ми даде и син, и дъщеря. И аз се моля, ама не стана. Така ме изкарват, седо аз не се моля. Хора, аз съм пастор, моля се. Ама това е Божията воля. Нужни са му хвалители и служители. Амин. Даже като виждам, че понякога пасторското служение е трудно, казвам им, нали, защото строим и понякога не идват много хора да помагат. Нали, разбираме се в петък, ама събота никой не идва. И казвам, като се прибера, жена, пак никой не дойде. И казвам на моите момчета, никой от вас да не става пастор. Много е трудно. И обаче жена ми не чу това. И моя среден син е много грижовен, много любовен, много ни помага. И жена ми един ден му казва, Ванко, ти си много добър пастор ще стане от тебе. А той казва, майко, баща ми не дава да ставам пастор. И аз се прибирам, ти защо говориш така на детето, бе? Защо не му даваш да става пастор? Защото е трудно. Алелуя, Бог да благослови всички пастори, да ни дава сила да търпиме нашите лидери и хора. Алелуя. Алелуя. Най-трудното нещо е да се занимаваш с хора. Малко разбираме Бога. Добре, днес искам да ви насърча. Сега малко ви подрязах, сега ще ви насърча. Амин? Може ли да подрязвам малко? Нали? Ще ви подрязвам, за да давате повече плод. Подрязването няма да бъде за да ви убия, а подрязването ще бъде за да давате повече плод. Алелуя! Защото по плода се разбира дървото. По делата се разбира дървото. Амин. Алелуя. Благодариме за поканата. Да ви кажа, доста време пращате, звъните, отказвахме, но слава на Бога, ето правилното време. Благодарим на Бога. Благодарим ви наистина за почита, за любовта ви. По принцип не ни канят навсякъде. Канят ни там, където искат да приемат това, което имаме. Където оценят това, което носим. И вярвам, усещате, че хвалението е силно, като музика, като шум, но е славно. Амин? Вярвам, че те докосва, че те изпълва. Даже този шум става красив за душата ти и за сърцето ти. Амин? Алелуя! Ние сме тук не да ви покажем кои сме ние. Ние сме тук да ви покажем кой е Господ. Амин.
Ние не сме тук, за да покажем нашите дарби, таланти. Ние сме тук да ви покажем Исус. Амин. Ние сме тук, за да ви насърчим и да започнете да оценяте дарбите, които вие имате. Защото много от вас са благословени от Бога с дарби, но не ги използват за Бога. Или по-точно, не са постоянни в това. Не са постоянни. Има много помазани хвалители, но не са постоянни. Искам мнението, което виждате тук. Знаете ли колко години сме заедно? 12 години. И някой си казва, има много църкви, където си крадат хвалители. Искам да ви кажа, че ние си изграждаме хвалители. Служението ни, знаете ли колко хвалителя са? Нашия проблем не е, че няма хвалители. Нашия проблем е по-хубав, че са много. Чудим се кой да е. Хубав проблем, нали? Защото много църкви няма хвалители. Има един-двама и те се дърпат и пастора трябва да ги гони, трябва да се държи добре с тях. Мога да подразвам, нали? И с хвалението и с служителите сме заедно вече 12 години. Искам да ви кажа, че и аз със сигурност съм имал пропуски към тях, но те ме почитат и ме обичат. И те са имали пропуски към мене, но и аз ги обичам. Затова, че, моля ви, оценяйте се един на друг. Имате нужда един от друг. Амин? Алелуя. И затова нещата се получават, защото сме постоянни. Защото оценяме. Ако не цениш това, което Бог ти е дал, Бог ще го вземе, ще го даде на друг, който е отговорен. Библията, знаете ли какво се казва? Това предай на верни, които са способни и други да научат. Ти си верен, ако учиш друг. Иначе не си верен. Ти си само консуматор, човек, който искаш нещата да достигат до него, но не и да предава. При нас всеки трябва да научи някого на някакъв инструмент. Готов ли си като хвалител да научиш някого? Няма да ти заеме мястото. По-добре, каква полза, ако не си научил някого? 20 години хвалител никого не е научил да свири. От тебе да зависи. Ти искаш да си героя. Искам да ти припомня, Исус е героя. Амин? Халелуя, Исус! Ще си позволя да ги говоря тези неща, защото съм за един ден. Пастора ще се оправя утре. Халелуя! Някой харесва ли ми панталона? Жена ми пере с някакъв умекотител турски и станаха турски. Късички малко. Ама нищо. Ще се скарам, като се прибера. За някой къс човек са тези. Ще ги подаря. Хубаво, че е топло. Слава на Бога. Бог мисли за нас. Алелуя. С нашите таланти ние трябва да издигаме Бога. По принцип, най-помазаните хора все се дърпат. Най-помазаните хора все нямат време. Този, който най-много пее, най-много свири, все заед, все трябва да го гоним. Има ли честни вярващи пастори? Помагам ви, нали? Ще ме обичат пасторите. Алелуя! Помазаните все бягат. Абе, ти си помазан, не да бягаш. Пишем с моята жена, пишем книга и в книгата има една глава, която се казва "На сила да имат сила". Все трябва да ги бутаме. Ади бе, много си помазан, давай, служи, прави, пей. На сила! Моля се, хвалителите и служителите да правят нещата с любов. Не някой да ги бута, а Святия Дух да ги движи. Библията се казва, движените от Святия Дух са Божии синове.
Когато идва Святия Дух те движи. Мина времето, стойте в Иерусалим. Дойде времето, когато Святия Дух идва върху тебе и вече те прави свидетел. Амин. И те активира. Деяния на апостолите на английски, книгата се казва Acts. С други думи, активация, движение, вижте, делата, деянията, действието, движението на апостолите. Святия Дух, когато идва върху тебе, те прави да действаш. Амин, да се движиш. Не да стоиш на едно място. Да се развиваш. Амин. Алелуя. Благодаря. Алелуя. Днес искам да ви говоря, защото в нашия менталитет е с много неща да се хвалим. Както ви казах, ние не се хвалиме с това. Ние сме тук да ви насърчим. С хвалението и нашето идване не е да покажем какво ние можем. Ние сме тук да покажем, че вие можете. Вашето постоянство, вашата вяра, вашата отговорност, Бог ще ви издига. Бог издига отговорни хора. Бог издига отговорни хора. Някой казва, много са помазани хвалители. Искаш ли да ти кажа защо? Защото са имали време с помазаника. Искаш да си помазан хвалител, има и време с помазаника. Искаш да си помазан служител, искаш да си помазан християнин, има и време с помазаника. Амин? Ти нямаш време с Бога, искаш да си помазан. Ти нямаш време с Бога, искаш Бог да те издига. Ти нямаш време да стоиш в смирение, искаш Бог да те благославя. Ти не стоиш с отворени ръце, искаш Бог да те благославя. Бог ще те благослови и Бог ще ти говори, ако имаш време да останеш в тишината да чуеш. Много от нас искат, Бог искам да ми говори, пак все забързани на работа, насам, натам, на сватби, на кръщенета, на годинки, постоянно в движение, нямаш един час да стоиш в присъствието на Бога, за да ти говори. Алелуя, това благославя ли те до тук? Алелуя. И тук сме, за да ви кажем колко Исус ви обича и колко ви цени. Амин. Алелуя. И ние не се хвалим с това, както казах, ние сме тук, за да ви поканим да участвате в това. За да ви кажем, че и вие можете. Бог иска и Бог иска. Вие искате ли? Бог иска да ви благослови. Вие искате ли? Бог иска да излее духа си. Вие искате ли? Това е вашата отговорност. Някой казва често, пастора, няма време за мене. Покани пастора. Уреди си среща с пастора. Кажи му, определи някой ден. Алелуя! Днес искам да ви говоря за това с какво се хвалиш. Нещата, които имаш ли те определят? Нещата, които нямаш ли те определят? Някой казва, този богатия, този бедния, това ли те определя? Хвалиш се с неща, които могат да се откраднат. Или които могат да ръждясат. Или с неща, които имат срок на годност. Аз съм тук да ви кажа този стих. Ако някой се хвали, с Господа да се хвали. Напоследък нашия етнос хвалят се с колко злато имат, хвалят се с каква кола карат, пък отвътре са толкова празни. Трябва да се покаже с нещо, защото вътре няма нищо.
Хвали се с къщата, която е направил. Хвали се с неща, които имат срок на годност. Вярно ли? Не се хваля с това, което имам, а с този, който ме има. Не се хваля с това, което имам. Това да не те определя това, което имаш. Защото си празен без Бога. Даже много често тези хора, които казвам, нали, че се хвалят с колите, къщите, с златото и нещата, които имат, знаете ли какво казват често? Живее ми се, ва! Знаете ли защо им се живее? Защото са мъртви. На мъртвите им се живее. Както казах, с жена ми пишем книга и една от главата се казва на мъртвите им се живее. Те трябва да пият, за да оживеят. Те трябва да и танцуват, за да живеят. Те трябва да отидат на жива музика, която ги убива. За да се почувстват, че живеят хората. Те трябва да направят нещо. Пък ние и вкъщи да сме пак живеем. И на църква да сме пак живеем. Има ли живи хора на това място? Жива църква на Господа. Някои хора се хвалят с някой, който познават. Кмета мой човек. Аз искам да ти кажа, Бог е мой човек. Ако някой се хвали, искам да ти напомня, вярвам да се издига такова поколение, което хем да има, но хем да се смирява. Чуйте ме, ако ти не се смириш, ще се наложи Бог да те смири. Пак Бог да те смирява, тежко е. Чуйте ме. Нали ме чувате добре? Амин. Ако не паднеш на колене пред Бога, ще паднеш много лошо. По-добре падни на колене пред Бога. Алелуя! Аз искам, ако падна някъде, то да бъде пред носете на Бога. Защото ако не падаш там, насякъде ще падаш. После ще плачеш. После ще се молиш на лице. И ще си мислиш, че Бог ще те съжалява. Бог те обича. Както и да се молиш. Но по-добре падни на колене. Смири се пред Бога. Амин. Бог издига смирените. Бог дава благодат на смирените. Вярвам да има поколение хора, които имат, но и да се смиряват. Библията се казва, по-силният да носи по-слабите. Когато си силен, не мачкай слабите. Ти трябва да ги носиш. Не да казваш, да се оправила. Това не е правилно. От днес нека Святия Дух да те разобличава всеки път, когато казваш да се оправя. Аз ще му помогна да се оправи. Аз ще се моля за него да се оправи. Има една много хубава библейска дума, която се казва милосърдие. Много се загуби напоследък. Хората станаха, да се оправя, аз нали съм си добре. Семейството, като знае къде е църквата. Помогни му да дойде на църква. Амин? Помогни му за неговата връзка с Бога. Покани го. Алелуя. Има един стих, който се казва, Бог умолява чрез нас и казва, примирете се с Бога. Нека Бог да ти употреби хора да идват пред Него. Амин. Алелуя. Чрез твоето смирение. Вярвам Бог да ви издига, не да бъдете заети. Напоследък много хора, Бог им молят се, искат от Бога бизнес. Бизнесът ги прави заети за Бога. Нямат време за Бога след това. Искат от Бога финанси, благословения. И от благословението нямат време за Бога. Казват си, не мога, сега... Заети стават за църква. Заети стават за църква, заети стават за служение.
Сякаш Бог им трябва докато успеят. Сякаш Бог им става проходилка. Има ли честни вярващи? Докато успеят, Бог ми трябва. Мога да ходя сам вече, Господ не ми трябва. Ще паднеш. Някои хора се хвалят, както казах, на места, където отиват. Някои се хвалят с злато, някои с дрехи. Дрехите не те правят тебе, ти ги правиш. Ти ги правиш. Златото не те прави тебе, ти го правиш. Амин? Халелуя! Халелуя! Библията се казва, ние сме нищо без Него. Какво сме без Него? Празни. Пълни с толкова ламарина, с тухли, но празни. Нещастни. Фалшиво правят някакви фалшиви тиктоци и удрят гитоци. Пред камерата, вътре са празни. Рекламират нещо, което не усещат. Вярно ли е? Има ли честни вярващи на това място? Искам да ви кажа и това. Давид казва, Господ е моята песен. Много от хората, знаете ли какво правят? Дават пари на музиканти и вместо те да пеят на Господа, Господ да е тяхната песен, те стават песента, те стават хвалението. Дава пари на музиканти, за да му пеят. Лъскере джантъс, лъскере мантъс, лъскоро грас буджала, разсаки. Дават пари, те да станат хвалението. Давид, който е цар, който има всичко, чуйте, това ще ви предпази. Не напразно Бог казва, намерих човек според моето сърце. Давид казва на Бога, Господ е сила моя. Не казва колко войници има, какви коне има, каква армия има, а казва, Господ е моята сила. И казва, Господ е щит около мене. Царя. Не променя песента си, даже когато стана цар. Не промени хвалението си към Бога. Алелуя, някой разбира ли до тука? И казва, Господ е моята канара, този, който ме държи. Господ е моя сила, Господ е моя щит. И казва, Господ е моя пастир, този, който ме води. Давид, който е цар. Колко повече ние трябва да казваме, Господ е моята сила. Моля те, от днес не дей да пееш такива песни. Колко си силен, колко неща имаш. Ако някой се хвали, с Господа да се хвали. Амин. Не се хвали с нещо, което има срок на годност. Защото някой може да ти открадне златото. Мъглиш, знаете ли какво се случва при нас? Последната къща на града. Пускат лайв, че имат много пари. Идват маскирани и здрави хора, бият ги пред децата, взимат парите и бягат. Затова, че не дей да пускаш колко пари имаш. Защото да не влезна маскиран, да ти ограбя. После аз ще пусна тикток. Наистина, истински случай, нали? За това, че не се хвали. Хвали се с Бога.
Не знам, може би си много млад, много си красив, силен, от твоят род са такива силни, биячи, много се биеш или не знам какво. Не се хвали с това. Смири се, издигай Бога, хвали Неговото име. И ще виждаш Бог как те издига. Амин? Може ли да даваме слава на Бога? О, ако някой се хвали, и моля те, не дей да пееш песни, или хора да ти пеят, да даваш пари да ти пеят на тебе. Не забравяй. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Не да хвали тебе. И даже има напоследък правят песни с изкуствен интелект. Вижте стиха как е. Всичко, що диша. Работа не диша, компютъра не диша, таблета не диша. Затова, че има една много хубава стара песен, която се казва: няма да позволя на камък да хвали Бога вместо мене. О, няма да позволя на камък. Ще го хваля, не знам пред вас как ще изглежда, дали ще ви хареса. Но важно е на Бога да му хареса. Халелуя! Често някои казват: абе, тия песни не ми харесаха. Супер! На Бога трябва да му харесат. Те не са за тебе. Бог трябва да хареса хвалението. Бог трябва да хареса песните. Амин? И много често, знаете ли какво се случва? Песните, които пееме, и те са за да хвалим Бога, не за да се оплакваме. Те не са... Те не са за нашето състояние. Чуйте ме, докато хвалиш Бога, Бог променя твоето състояние. Докато издигаш Бога, халелуя, докато ти издигаш Бога, Бог издига тебе. Докато ти издигаш Бога, даже аз съм уверен в това. Знаете ли? Знаете ли, че в момента, който се молиме и казваме в името на Исус, например, аз казвам точно сега, в името на Исус, вярвам, че на небето, в момента, който аз казвам в името на Исус, на небето казва Исус моето име пък. Аз си мисля, че като казва, хладките ги избълва от устата си, с други думи, Исус не се моли вече за тях. Друг начин аз не знам. Да те избълвам от устата си, ще те изплюя. С други думи, за мене няма да се моля за теб. Няма да ходатайствам за теб. Алелуя! Моля се за хора, които хвалят Бога. Моля се за хора, които погледа им към Исус. Благодарността. Вярвам, че Бог е правил много неща в животите ни. Много от нас са обещали на Бога да го хвалят. Искам да ти напомня, ти си обещал. И започни да хвалиш Бога. И благодарността не е един ден. При нас идват, благодаря на Бога, дава сладкиши. Сладкишите Бог не ги яде, ние ги ядем. Да ти каже нещо. Ама благодарността ти трябва в това да се измерва. Всеки ден да си на църква. За мен това са благодарните хора на Бога. Благодарността не е един ден. Идват един ден. Благодаря на Бога хиляди пъти. С други думи, благодаря на Бога за 10 години напред и няма да идва повече. Разбрах къде са. Просто благодаря на Бога и ще се видим след 10 години. Пак ще се срещнем. Опа! След 10 години. Не, благодарността е всеки ден. Аз давам живота си на Исус и не го взимам. Някои казват, аз предадох живота си на Исус. Еми, щом си го предал, не го взимай назад. Алелуя! Моля се за посветени вярващи, отговорни вярващи. Всеки ден да вярваш. Амин? Всеки ден да му служиш. И да пазиш вярата си. Напоследък
както започнах така, напоследък хората пазят имота си, пазят семейството си, пазят всичко, да, така трябва да е, пазят парите си и всичко, което имат, но не пазят вярата си. Павел казва най-ценното. Павел казва, пътя извървях. Някои са спрели от вас да вървят пътя. Вярата опазих. Някои от вас не пазят вярата. Алелуя! Може ли да подрязвам малко, за да даваш плод? Не само да взимаш плод. Дарба взимане всички имат. Но в Римляни се казва за дарба даване. Алелуя! Моля се да давате плод. Да сте постоянни, точни. От присъствието на Бога. Само това се случва от присъствието на Бога. Даже на небето, от присъствието на Бога, дърветата дават всеки месец плод. Как да бъда плодоносен? Как да имам плод? Трябва да имаш семето. Трябва да имаш Святия Дух. Амин? И ти си отговорен за това. Ти си отговорен да пазиш твоята вяра. Амин? Много често обвинявате пастора. Ами пастора не ме търси. Ами пастора, аз искам да ти кажа, че има. Ти не търсиш пастора началника. Когато нямаш време с Бога, ти даже не приемаш съвети и корекции от пастора. Човек, който има време с Бога, само той може да се разобличава. Човек, който няма време с Бога, ще казва, ти ли тук да сман годи? Манги капхене, стут нади кеса. Но човек, който има време с Бога, усеща. Казва, вярно е. Когато дойде пророка при Давид, Давид не се оправда. Вярно ли е? Защото познава Бога, знае Божието сърце. Отиде и се смири. Алелуя! Има ли хора, които ще се смиряват? Защото само смирените Бог ги издига. Ти не се издигаш. Бог казва, на малкото беше верен, над многото ще те поставя. Твоята работа е да бъдеш верен, Божията работа е да те издига. Амин? Може ли да даваме слава на Бога? Твоята работа е да се смиряваш, Божия работа е да те издига. Колкото се смиряваш, толкова Бог ще те издига. Някой много често в екипите се казва, пак ли аз? Защо само аз ще се смирявам? Бог ще ти издига тебе. Това е за тебе. Това е за твоята сметка. Това е за твоето благословение. Нали? Амин? Много често и аз си казвам, все аз ли? Аз като пастор не мога ли един път да отсъствам докато се строи? Не може. И после питат, пасторе, защо си толкова благословен и помазан? Защото съм навсякъде. Халелуя! Халелуя, Исус! Вярвам, това ви благославя. Бъдете отговорни, пазете вашата вяра, хвалете се с Господа. Не с вашата младост, не с това, което имате, не с това, което нямате. Имайте време за Бога, защото не бъдете заети за Бога. Много често хората са заети. Защо искаш Бог да те изцели? Да си далече от Него. Защо искаш да живееш 100 години? Да бъдеш далече от Него. Защо искаш да си изцелен? Да бягаш от Него. Да изцели краката ти, да бягаш от Него. Аз с тия крака ще идвам на църква. Аз няма да забравя ръката, която ме е благословила. Няма да забравя ръката, която ме издигна. От буклука ме издигна. От бунището ме издигна. Когато всеки един ме пренабрегваше, никой не искаше да ме чуе. Нямах пари, нямах дарби, нямах таланти. Извиках към Него и Той дойде. Не забравяй своя Господ. Не забравяй кой те издигна, кой те благослови. Кой те доведе на това положение. Не забравяй, че пазаруваше само от килограми.
Не забравяй, че отиваше за желязо, за да се издържаш, за да се изхранваш. Не забравяй, за капачки отиваше. Не забравяй за билки, за рози, Не забравяй кой те издигна, кой те благослови. Амин. Халелуя. Халелуя. Той те издига, за да може делата ти, живота ти да прославя Него. Не да прославяш себе си. Ението ще те държи на високо. Град поставен на хълм. Твоето смирение на хълма ще те издига, ще остане там, ще те задържи там. Амин. Защото, както казах, пишем книга и книгата се казва "Провалени в успеха". Защото успеха проваля много хора. Нека успеха да не те проваля, а да се задържиш там. Семейството, децата. Амин. Халелуя. Бог ще го направи. Щом Бог е силен да те измъкне, Бог е силен и да те задържи в спасението. Просто се дръж за Бога, за Неговото Слово. Халелуя. Халелуя, Исус. Халелуя, Исус. Вярвам, това ви благославя. Може ли, Минко, да помагаш? Халелуя. Може ли да се молим за вас, за тези, които искат? Искаме да полагаме ръце. Да ви насърчим с това. И Библията се казва, че дарби се предават с полагане на ръце. Хора, които искат да служат на Бога, хвалители, не само за болни. В принцип казваме, има ли нужди, нужди и проблеми. Моята нужда е, нямам огън. Моята нужда е да влезна в призива си. Мога ли и друго да ви кажа? Как да пеем из Цеременка Джамагия? Само младежи в църквата. Те няма болни. Нямам нищо против тази песен. Обичам пастор Мишо. Те са за евангелизация. Халелуя. Вярвам Святия Дух хем да те изцери, хем да влезеш в призива си, хем да те запали. Амин. Да гориш с огън. О, моля се хора с огън да служат на Бога. С желание, с копнеж. С желание да се молят, с желание да се покланят, с желание и с очакване да идват на църква. Не да идват на църква, защото няма какво да правят. Много слънчоглед са чоплили и сега ще идват на църква. Малко е така, за разнообразие. Не. Да идваш и да му се поклониш с желание, с нетърпение за среща. Една среща никога няма да бъдеш същия. Амин? Една среща. Един поглед. Апостол Павел една среща с Исус, падна от коня и никога не се качи на кон. О, моля се Святия Дух да те събори от коня. И да започнеш да служиш на Бога. Алелуя. Вярвам Святия Дух да те привлече. Библията много ясно се обяснява и казва, Той е привлекателен. Той е привлекателен. Нека да те привлече в името на Исус. Може да се изправим и хората, които искат, може да дойдат. Ребра соторо кетере сендеке. Рабра секера рарабасея. Робре секера сая. В името на Исус.
Халелуя. Може да издигаш ръце, просто да затвориш очи. Святия Дух ще те докосва сега. Святия Дух ще те запалва сега. Да гориш за Него. Не да гориш за света, за нещата на света. В името на Исус. Ребра сотора караба сендерекея. Ребра сатара кандарабекей. В името на Исус. Святия Дух и огън. Святия Дух и огън. Точно сега. Точно сега. Пълни със Святия Дух. Маркирани, запечатани със Святия Дух. Да няма място за нищо друго. Да няма място за нищо друго. В името на Исус. Пълни с Тебе, скъпи Святи Дух. В името на Исус. Ако ги познават хората, да бъдат като хора на молитвата, хора на поклонението, хора, които обичат Бога, хора, които обичат Бога, истински поклонници в името на Исус. Рабра сатаракея. В името на Исус. Славата на Бога. Още и още. Още и още. О, Господи, моля се, днес да бъде тяхната петдесятница. Днес да бъде тяхното докосване. Днес да бъде деня, който ги изпълваш. Шира брасатара кандарабея. Робе секекея. Шиба брасанта кетерея. Още и още. Още и още от Тебе, Святи Дух. Запали ме да горя за Теб. Запали ме да горя за Теб. Само за Теб. Това сърце да гори за Теб. Този един живот, който имам, го давам на Теб и не го взимам назад. Ти няма да ме нараниш. Този, който създаде, този, който ти даде това сърце, няма да нарани сърцето ти. Той те обича. Остави да те потопи в любовта си, да усещаш любовта му. Не само да знаеш за любовта. Не само да знаеш за любовта му, а да усетиш любовта му. Амен. Да усещаш колко си ценен, колко си важен за Него. Ти си скъпоценен в Божиите очи. Бог иска да чува гласа ти. Бог приема поклонението ти. Бог иска да имаш внимание. Халелуя! Ребра соро кендеребея. В името на Исус. Славата на Бога, славата на Бога, присъствието на Бога. Халелуя! В името на Исус. Чудеса, знамения. О, ти да ги издигаш, те да се смиряват, ти да ги издигаш. Ребра сара кендеребея. Халелуя! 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 Ребра соро кендеребея. Славата ти, Господи! Чудеса да го следват. Той да следва Тебе. Чудесата да следват Него. Той да следва Тебе. Чудесата Него. В името на Исус. Дух, душа и тяло. Здрава, жива. В името на Исус. Халелуя! Ще видиш славата на Бога. Ще видиш славата на Бога. Бог няма да се крие, когато имаш проблеми. Той не се крие от проблемите ти. Той не се отказва, когато имаш проблеми. Но Той идва. Той идва. Той идва за теб. Той идва за теб в огъня. Той идва за теб.
в бурята. Той идва за теб. Той идва за теб. Той не бяга. Не се отказва от тебе. В името на Исус. Той не се отказва от тебе. Не се отказва от тебе. В името на Исус. Исус плати за всяка една болка и болест в своето тяло. И не е нужно ти да плащаш втори път в твоето тяло. Исус вече плати. Не е нужно да се плаща втори път. Вече е платено. Просто приемай своето изцеление. Просто приемай твоето благословение. В името на Исус. Моля се за мъдрост. Моля се за откровение. Откровение да имаш. Откровение за любовта, за милостта. В името на Исус. Ребра баба секера брасандараба. Ще видиш славата на Бога. Ще видиш славата на Бога. Ще видиш силата на Бога. Ръката му не се е скъсила. Просто трябва да има хора, които викат. Ухото му не е заглушало. Просто трябва да има хора, които викат. Хора, които вярват. Шира браба басая. Твоята вяра привлича Бога. Твоята вяра привлича очите на Бога. Алелуя! В името на Исус. В името на Исус. Всяка година твоята вяра да расте. Всяка година да бъдеш по-силен. От слава в слава и от сила в сила. Моля се до година да бъдеш по-силен, по-мъдър, по-благословен и по-смирен в името на Исус. Халелуя! В името на Исус. В името на Исус. Движи се, скъпи Святи Дух. Движи се, скъпи Святи Дух. Обичаме Те, почитаме Те. Добре си дошъл на това място. Това са Твоите хора, които обичаш. Това са Твоите хора, Господи, за които плати цена. В името на Исус. Благодарим Ти, Господи, за Твоето все присъствие. Благодарим Ти, Святи Душе, че благославаш Твоите синове и дъщери. И онзи, който няма, да прибавиш вяра, да прибавиш сила, да прибавиш огън, да прибавиш освобождение, да прибавиш изцелена в тялото, за да Те хвалят. Ти не искаш Твоите синове и дъщери да са болни. Искаш да са здрави, за да Ти се покланят и да издигат Твоето свято име. Моля Те, Святи Души, ушили сърцата им, ушили. Помъжи всеки един на това място. Нека огъня на святието да ги залива. Да залива, Господи. Благодаря Ти за Твоето послание чрез пастора. Благодаря за хвалението, Татко. Господи, Ти никога не делиш славата си. Славата е единствено само на Тебе. Ти си нашия баща. Ти си нашия изцелител.
Ти си нашия изкупител. Цената е платена. Братко и сестро, цената е платена. Още в небето, каза Ефесяни. Преди да имаме небе и земя, казва, Той те е избрал. Много хора иска да се родят при Исусовото време. Не, приятелю. Ти си роден за това време, за да се покланяш и да дадеш слава. Ти си проводник. Бъди светлина за благовестието. Кое е най-голямото благовестие? Делото на Исус от Назарет, онзи, който умря и възкръсна на третия ден. Цената е платена. Ти си благословен. Бъди за благословения. Бъди за благословения за останалите хора. Бъди светлина. Бъди сол, както казва Словото. Бъди верен на Него. Бъди верна към Него. Към любящия. Агапе любов няма начало, няма край. Той възлюби и ти трябва да възлюбиш. И ти трябва да обичаш. И ти трябва да, както Той те е благословил, и ти бъди за благословение за другите. Бог да ви благослови. Вярвам, че тази вечер ще си ходите променени. Браковете ще бъдат възстановени. Окови ще паднат в името на Исус. Ако нямаше вяра, Бог ще прибави вяра. Ако нямаше сила да ходиш на църква, ако нямаше дух на простителност, Бог ще даде дух на простителност. Да прощаваш, да обичаш и да бъдеш за благословения. Нека хвалението дойде да се покланя. Братко и сестро, нека да дойде хвалението. Нека да дойде хвалението, нека да се покланя. Стои в това присъствие. Святия Дух е на това място. Искам да ви кажа нещо. Уважавай и обичай и почитай присъствието на Бог. Не обичай човекът, не обичай гостите, обичай Създателя. Онзи, който те привлече, онзи, който те призова. По име казва Библията. Обичай се присъствието ти. Обичай присъствието на Бога. Обичай присъствието на Бога. Обичай, бъди гладен, бъди жаден за Него. Почитай Него. Почитай и ти ще бъдеш почитен и издигнат пред Него. Почитай. Нека да дойде хвалението. Нека да дойде хвалението. Нека да хвалим Господа. Стоим малко, няколко минути така. Стоим, братко и сето. Който иска да върши работа, нека да си го върши. Покланяй се, покланяй се. Стой това присъствие. Стой в този огън. Стой в тази сила. Благодаря ти, Тате. Благодаря ти. Твоята милост не е пристанала към нас. Не е пристанала. Обичаме да, Тате. Обичаме да те хвалим. Обичаме да те стигаме. Ти си наш Бог. Добрината ти, която ми разкри на земята по лице, хваля те, избави ме. Братки и сестри, не мисли, че когато Божиите хора не достигат до тебе, няма полагане върху твоите глава, върху твоето рамо или върху твоето тяло. Не мисли, че не си благословен. Не мисли, че не си освободен. Не мисли, че не си изцелен. Напротив, може да си въгъла там. Святият Дух ще те намери. Когато извикаш към Него, Той ще те освободи и изцели. Бъди с тази вяра. Може да си отвън сградата. Той те намира, защото ти викаш с вяра. И Той ще те изцели и ще те благослови. Нека да го издигаме, нека да се покланяме. Хваля те, избави ме. Сърцето ми гори, любовни пламъци от добрината ти, която ми разкри
по лице. Хваля те, избави ме. Сърцето ми гори в любовни пламъци от добрината ти, която ми разкри на земята по лице. Хваля те, избави ме. Сърцето ми гори в любовни пламъци за добрината ти, която ми разкри на земята по лице. Хваля те, избави ме. Избави не, Господи Боже мой. Ние вярваме, Господи Боже мой, в обещанията Ти, Господи Боже мой. Ние вярваме, Боже мой, че Ти в това, което, Боже мой, ни призоваваш, Господи Боже мой, никога няма да се променяш, въпреки че ние хората се променяме, въпреки че ние хората сме променящи се, Господи. Моля Те, Господи Боже мой, нека тази вечер да дойде осъзнаване във всеки един Святи Дух. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря Ти. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря Ти. Айде заедно! Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря Ти. Ти ме обичаш повече от всичко. Ти го направи, благодаря Ти. Аз хваля Те, хваля Те.